Аре. Сега си треперел, ще спънеш някъде. Дай то отгоре да го направим. Коста е на ця два дена почивка. О, да. Нямам търпение. Направо ще ги пръснеш. Пак ли в тази дупка, бе, човек? Е. Естествено. Айдка. Окей. Замахме някаква храна, хубаво, после. Крихкна, бе. А, ева. Ева, новата, значи, фана бъра. Да, да. Отвънка трябва да го ставим. Има едни гонгове, до гонговете. Добре, това ще е пак някои извращения. Ай, давай. Имаш на храна в инвентара ти с човека. И... Ей, бах ти, пича. И... Бабиш? Да. И пукна. Явно нещо храната... Отровехме я първо дни. Зато и. Не беше вкусно. И чак да пукне от невкусна храна. Случват се такива работи. То да няма вашия ресторант. Нашия ресторант няма такава опасност. Там си мъртъв, ако отидеш, нали? Душевно. Точно така. Какво дремиш тук, тук не е нищо? Не, просто минавам тук през кампа. Проверяваш. Те си имат някакви ключове. Или бой. Не съм сигурен, че не трябва толкова много ключове, но... Нещо да се... да се... напълним инвентара пък. То всичко ще опуска тук ключове. Да, вероятно. Всеки се е нагълтал с ключове. О, музиката човек е друга. Напрегната. Аре, удари го, мъж, удари го. Те спускат някакви блупринти и пуснаха всичките, запуснаха блупринтите. И трябва да фърля всички останали парчета.
О, ето го е любимия ни дънжен на всички. Моля се. В цялото партия има и... А, не, двама са. И аре пак друиди. А така освен друиди няма ли друга е? Не мейджо е. Да. Танкови по-различно друиди няма ли? Което и не да. Не е от нашата. И чакаме. И няма чакане. За човек, който не обича да играе танк, нолата дърпа на танк. Танка излезе. Добре. И не трябва. Какъв гледам. Малко му дизармва, то не е проблем. Нищо не е. Не е за първи път. А, да, така е секунда. Плюс и тук няма никой по-интересен бос, защото са потрясаващо дървени. Като ме станат за половин час, обаче не е много. Нещо, не се тръгваш. Те са 70 лева тия да че 70 пари. Ем да бе, ама дават по 4K експеринс, а не? Нека. Оплакваш ли се? Не. Ама да, като да. Цяло аз така или иначе мисля, че ще да дигна аз поне лево от зоната, така че. Ну, той аз ще задигна, но трябва да сме застраховани. Да, я ръшвай смело. Хива ръкът не е заспал, добре. Yeah.
Добре, че не трябва танк тук. Да. Е, той сме доста голям левел за тук, тъй че. Да, той е хилър, не е много нисък левел, тъй че. Да, най-вече не спи. Да, хорошо. Вихи. Вот стимите малко с карани с Pathfinder. Няма кеф, че Retaliation and Mind не работи. Съмнявам се. Дай се бергите си. Брат, нещо много са... Спама е много брутален, между другото. Ми писаха ми сигурно 5 гилдии. Да, с 2 гилдии аз. Нещо много пишат днес. Не събота. Блико е, не е събота, аз пък събота. Бали ги. Понеделник е, брат. Понеделник е, да. Но бомба, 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 бомба. Нет. Лошото е, че като ме вържат критовици и ти взявам агрото и ми отварят малко главата. Ти им давам какво направя.
Трябват ми 5 секунди да им вляза. Добре. Да мога да спусна въртележката. Това ще е тежко. Ти би кастъра, ще бе мелето. Окей. Направо го надупал с тази. Железката искаш ли? Не. Okay. Та е ледарска, е. Да, бе, да е. Мерси. Тоест танк е по-забавен дънгъна между рот. Колкото странно да звучи. Имам си някакъв стън от време на време. Да, ти че иска да се въртят. И така спирам и динамиката. Не, да. Нищо, оставих само трима. Не, же е някъде по трасето. Така като гледам, май дори не трябва, и още един DPS, аз не трябва така. Еми, хилър не трябва да има, пак другото. Да, другото не е важно. Да. А, появи се идва. Той се появи накрая за последния лос. Кой? Някакъв танк ли? Не, тос. Мейджа. Пак танкът влезе на последния бос, се смея много тези тези. Офис уепан. Това е невероятен. Трябва с интелект. Къса.
Но той дънджонът ви беше. Но в лес му след 2-3 секунди след като му вкара малко копчета. Да ме би Добре. мине, че вземи тя от да разтопа. Тято с Добре. мръсница ще идва ли, или? Хила ръка Не, ли? добре. Бой. Бъха. Почвам. Почвам. Да, някакъв тотален мол... смешник ли човек, той нищо не ти прави. Да, фак. Тук да не бях се го фиксна. Брат, сега ще го разтупам. Между другото, ще се взема демидж, ама... Фиксна ли са го? Само една е. Ура. Ще мога да спавиш. Той ми свърши кулдаун, докато влезе този тапа. Стане. Той е пълен модвете, мобовите бяха повече. Уха, че ма хлопна по гласа за 11к, брата. Еми, ти са от скока трябва да се пазиш, принципно. Не, той се обръща към вас. Ако където гледа маса, той трябва да се крест в колоничето. Ми то толкова да, бе, беше. Той има едно умение. Бай, бай. Бай, бай, дънжан. Да. Никой за сега чака нас да се върнем, че да ни каже. Ей да се тръгне. Смисъл? Ми да ни каже Тинк Йома, другите не са покрай мене. Другите са, трябва да спасите и другите. Да, да принцеси на Дарк Касъл, Марио. Чай докато включа, какво ми говориш, за кое сте лечи? Да. Каза да ми каже Тинк Йо и някакво не свързано да го. Да, и си идея и не чака. И ми ще чака. Не виждам никой. А, той е отвън къде. А, интерпна дома? Добре, и сега ще интерпна аз тега. И също се интерпнат. Ева, откъде да цъкнеш, да че цъкам ти? Да, бе. Пей, че сега да го цъкна, не го първо. Еее, аман вече, бе. Да, има цъка газ. Меси там. Тънка годна се, годната преса. Добре. Последния го дават някъде... Кой? Аз тук не виждам никой. Освен да не е тук в пещата. Нали бе, оттам излизаме. Тъскаш се. Да бе, няма никой. Ма няма никой. Да не е зад къщата. Не. Да не е тук горе. Да не че разум, да е. Да не е вътре в този комплекс. Да. Ето къде. Ето отвънка, ето къде. Не знам какво е дава там. Не е там. Е, сега премести са тук. Окей. Малко са закъснели, ама. Важно е да случват нещата. Чай се науча таланта, не. Increase the damage done by lightning bolt and lightning club burst and shock. Okay.
Окей, okay. Чакай. Те страшно се сглобяват ли? Добре. Следващо. Пак там, окей. Okay. Късаш, ма два-три пъти да набърнам по него. Да. Някакви части трябва да събираме 8 парчета. Много Песто. Добре. Ими, ръгай се окъща и... Ето тук има. Това с част ще е интересно. Някой ма пържи от небето е. Униформата взима ли мое на пържи? Светкави са дета бил глад. И ми дайте част е каретка, част пол. Потруши ги, нито една част нямаш вкъща. Той отвънка има. Аз там събирам. Давай, тя ми нагоре тога. Крака, глави, задници, какво се случи? Естествено. Чекай, се справи дома с любимец. И бац, каца на главата им да вземем частта само. Но ние видях частта, тепните виждам в този сняг. С вълк. Ари, ари. Съм готов, принципно. Аз не съм. Палатка при мен има. Голямата къща, горе. Не при мен е. Добре.
Значи си готов. Така ли да го разберам? Не, един чор, това ми трябва. Ясно. Ако сега работа ли ще караме? Работа ще се правим, ще се корона работа са. Сега ще го видим. Just clean the camera to record. Okay. What's on your mind? What's your mind? Не, не още. Ще правим фото си се. Де Тайранд Ворф? Ни тратим за да им те сралча. Да. Това ми вътре е остро. Е, така. Аз друг начин не знам. Мило това е. Снимай ги. Снимам и трупове, браво. Айде и другата кръща. Джета мога да, да снимам. Къде хукна там ти е? Другата кръща при другата, другото парче. За кое са. Ги събери всичко по нея. Какъв дефект не мога да снимаш? Аз не мога да дружи си два на папори. А, то се пое. До сега не сме убили достатъчно чета, че трябва да му ги снимаме, че да му докажем, че сме убили. Май. Той си мисля, че си говорим така. Спекулираме да. Против тях. Да. Те. Говорим с противника. Да. Кафе пим с тях. Charge level, miss what? Charge or war gore with energy from lighting. Okay. И. Едваш ли? Той е тук, бе, трябва да те с lighting центрите да бием. Им, да, бе, момента, виждам къде си. И долу съм. До тебе съм. Ето ме. Губиш ми свой човек от време на време. Те пизи отборява ли че въобще, или? Т
3 от 10. Да. Има ток за всички. Главно се реже да не бъл. Да има. Та е, добре, не суча, къде е хон другия край, естествено. Заебали голема на той че. Да, махна за. Който заредил, заредил икаш. Да. Днеска трябва да отидем вече в следващата територия. Но то, това са последните квестове тук, в принцип. Спонерец. Да, ми аз го цъкнах, нормално. Да, отказнах, сега виж ме. Добре, браво на тега. Даже на голем, на това си вече с... Къса е. За Айс Краун от Дарнасус се почваш. От Дарнасус ли? Идеза. Не, не разбрам от Даларан. Ехи, още ли има тия? Лян. Айри, пак на татка. Те са бъзикът. И вместо двамата да дадат по един квест, един я дай това квест от този път. Са разнообразия. Да, да не спомислиш, че се повтарят. Някой просташна, това ти им да убивам шефа им. Давай така вътре. Имаме и робота. И нека му да се пусваш робота и с робота да убиш. Това. Да, в роботите. Ага. И какво прави този робот? Нищо не прави. Нищо, пържиш ги. Ми, не знам какво пържиш тя, ама... Прави 1000 демич. Мой нищо не прави, защото... Нещо... С гъна. Те си не може да ги пържиш. Мога да. Просто има рейндж. Той бахте рейнджа от упор. Прехиля димичко. Вау. Добре, дай се заедно долу.
Вау! О! Оръжие. Това вече ще кри да бе дам. Сваре. Те са толкова тежки, че пропадаш през асансьора направо. Толкова са тежък. Ти при мен ми пропадаш. Ясно. Я пробвай да скочиш. Мочай, че съм в комбот с някакъв лев. Той трябва да са последни, кое сте вече така. Да. Какво има още вече, се очудя, честно ти кажа. То някакво да бим вече така. Да, по принцип поизтрепахме всичко. Следващия квест, ако ми дадат тук пак нещо, ще избия този камп. Малки. Дете те ми дават квестите. Ако ме върнат пак там. Добре. Толкова. Тъйхта... Даларант? Да. Защото знам, че помниш рандомни работи. Не помня откъде се почва в интересна сна. Там най-вероятно ще има нещо, защото нали, другите местата пращат се на ляво надясно. Най-вероятно там при... Там до Флаймастера може би ще напратят. Да. Без пролича. Да. Не ще погледне нета. Защото понеже не сме правили до сега това нещо. О. Принципно. Мислиш, че Fight Crown няма да стигнем левела? При левела? Да. Да, но аз мисля, че ги стигнем, брат, ти знае колко много което има там. И те стрите левела искат много. Има 140 квеста за ачивмента само. Така да ти го кажа. Да, по принцип е много хубаво, ама... Как знам... Даларант, хайде към Даларана. Това е да разпочваме. Ние ако стигнем до Даларан, може да повторим сесията, брат. Той бе, ние ще има да летим 2 часа. Пак негативен. Хм? Пак негативен. Винаги. Или то Даларан, бе. Така, тъкно да разчистя остатъци от квестове. Аз ще имам да чистя инвентар. Даре, даре. Това е стабилно. Остатъци от квестове, като ти кажа, дето са оставали от старите квестове. Айтемите. Половината ми инвентар пълен с шлак.
разчисти полет карта. Полет над Куховиче звездо, гнездо. Така да видиш, ако си изтървал някои партия от долата. Да, обиколиш хубаво. Да. Летим и се въртим. И чакам и танк за дънжела. Да. Другите са легнали да спят, зимен сън. Явно. Близко сме, дръж са. О, да. Стига да не се обърка и да не заобиколи, да направи някаква кръгче на града. Трябва да го огледаш как. Напълно съм съгласен. Така е. Така и трябва. Гледам някакъв бегия ютубър. Преспивам, а. Как му гледам клипа, много монотонно говори. Да ми се казва Ивелинко. Не го познавам. Опа. Има реартка между другото. Окей. Да, някакъв крокодил. 80 лел. Къде е долу, ле? Не, вероятно. Кари хупнат ти, човек, какво правиш? Да учим да убим реера, бе. Смяташ, че го... Да, бе. Виж колко много живот има. Не мога да го видя. Не, виж, ще разпори. Не мога да пък трябва да го намериш къде. Това е долу в това, бе. В канала на Европа. Давай на там тога. Другия канал. Ако е как сме го правили, да излизаме, нали знаеш? Излизаме? Да, ми да. О, не, 30 минути, какво ли ще правим през това време? Да се разтворя инвентарка за начало. Къде си, крокодил? Да не е долу на земята, да е син, случайно цвят. Не.
Еми на мини-мапа не го ли виждаш, като го таргетнеш къде е? Не. За съжаление. Не се вижда на мини-мап. Явно е далеч. Еми, голяма загуба. Така ще еш да има тръпка, защото имаш много живот. И ще еш да би. Ако искаш ще го потръся, докато се оправим инвентара. Не, той правя по принцип, но... Ама. Тъй. Еми в канала е точно тук под нас. Ми те виждам. И се разхожда. Ми трябва да слезем в канала. Дори в канала съм. Но е тук долу в дата, ме? Аз не виждам крокодил. Еми, значи... Без крокодил. Окей. Да, е търс квеста за това. За кое? Да, е скрал. Ме аз го взимах. Оде? От Красус Лендинг. То не си интересен тъй. До Флаймастър. Да, за така ми е интересен тъй. Preparation for war. Същия. Сигурен ли си? Да. Ти ги виж тук колко са един до друг само. Там да. На карта. Да. Няма кой стои въобще, нали така? Да. Значи ако имаш и... Такси до там не е лош. Тук не знам какво е направите, е тук долу да правим пръщите. Take me to the ship. О, те ли? Има ли го това си? Не. Чакай. Не дам. Бррр, ехи е. Иначе ще е за голям ли тим пак? С каквото прачи до там? Парчкоптер. По-интересно е като съм на вълк, как изглежда. Ще седя, перката ще ми отнесе главата. А ти седиш прав ли? Да. Окей. Някакви фрост рейкове ме изпращат.
Окей. Сега кои кораба работи как трябва не са изпаднали всички NPC-та. Възможно е да се изпадам. На 1000% съм сигурен. Само ти... кораба. То спадна пътя, ама... Окей. Той да може да им завоя. То му трябва половин зона да взем залая тази. Да. Лудница, NPC-та са отгоре. Абат. Той е първата пиратка, в която работят. Може. Да, аз съм ги виждал май да бачкат в другите. Шокирани, не съм виждал. Даже портал има на кораба в Далеран. Къде да се връщаш. Обаче много странно вървя на кораба. И може. Горе са квестите, в принцип. А, добре. Горната къща, тук... Може и тук да има. Тъй. Те цели два квеста ви. Малко. Върна квеста на този, нищо не даде. Окей. Толкос? Два квеста. Да отидем първо долу, а? Най-долу, да. Чуваш да гледаш цветята? Дай да ти дам фала пък. Където намеря, че по-скоро па му върта. Задната част на кораба. Тафрос? Да, ето. Чай се прицеля. И кво летим пак към Даларан? Не, да бе, ама, нали ти казах, викам ти, откъде се ходиш, напращаха там и ето. Да. И не е лошо. Ако ми кажеш, че и тук се спомняш квестовете, да я знам. Не знам, спрях да тафаловам. Так да ли? Да. Тафаловам. Интересно. Да. Панал с някоя турбуленция. Напълно е възможно. Да, да направим някой квест тук, ето вече, то 20 минути. Толкова ли се спи вече? Ми не, баш, не ми се спи като толкова много, колкото вчера, ама бих си легнал, като цял. И, хубаво? Мозъчната дейност е тежка на работа, много се натварям психически. Тук малко
Не мога да ти повярвам, ама добре. Нека да познаем за коли масата работи отвън. Избавете, защото сме по-латини и андетите ми са слабост. Да. Не да. Може да се справим с андетите. Да. Но гледай какво са. Коли? Спасяваш? От колело се взява, 79, окей. Ко чакаме така? Аз вървях с тебе уж, а пък то са били някакви други плеери явно. Да, аз гледам някакво джудже там. Пък по-друг. Хора квестват тук. Това е... Без коментар. Но ми харесва както това малкото... Това малкото? Това малкото пашкулче се измътва такова говедо. Той е компресиран. А, намерих един. Окей. Щом покемоните се събират в топка, то да ни съберат тези пашко. По-интересно е защо има паяк в пашкова. Те не боливам, брат. Ни чрез кери, брада. Така е, така е. Съгласен съм. Трябва да правите една снимка. Много забавна. Дават печена кокошка и я дават на кокошки. Ще се избият да ядат така. Това е канибализъм. Ето как се промъкват обаче, виждаш ли? Ник. Три овенчурите, едно след друго. Да се знае. Точно както харесвам. Доди я докарах. Един Crusader. Също. И от тези още някакъв проръки. А, от тези си мога още. Битка на града има... О, майко, човек един друг са гледа по сега. Ти си. Най-вероятно ще пукна, ама... Ден... Брат. Те колко са много, брат. Бреса. Брат. Окей. Лутвай. Искам да беля. Бели. Дали сме ги направили 15? Да не гледам към квеста. А квеста е готов той, ама... Турбит си напълни, напълни ли турбит? Трябва да има ледар. 12 ледара само.
То за един айтем можах да събера и от тези. Е, тук дават нещо хубаво. Съмнявам се. Виж, тринкета. Атак Пауар. Екип я меле, анрейджа атак, хава чанс на криса. Експертиз, джизъс. Жумелск. Това е за тебе. Така е, да. Аз си падам покрита. Какво искат кошче? Нищо. Цялко е след. Това си дашните. Знаеш, че Глорито ще го язим в някакъв момент. О, пак от тези аутистите. За спасяването. Давай да ги връщаме с вами. Мога ли повече от един да носа или не? Ми не. Виж как безопасно го държаш. Окей, аз те чакам до МПЦ-то. Добре. Може би аз ще чакам първо. Не той. Ефекта на спида, виждаш ли какъв е на целия екран? Да. Къде е МПЦ-то? Евентуално тук да го се връщат. Не знам. Пускай. А, не, горе по палатките тела. Добре ли чул? За съжаление не. Да. Окей. Еми, всеки е по-отделно се спася. Бах ти досадните гадини. Една гадина не съм оцелял още. Верваш ли си? Ето да. Кой
Добре. Готов ли си? Да, трябва да пусна и последния просто. Ай, що се надъхва нещо? Дрън, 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 глупост. Фейзнах, между другото. Фейзна ли? Фейзнах. Да. Добре. И ми мачкай. Писа сега, чай, чай, чай. Не е така, не е ръчно, трябва с нещо да мачкам. Е, там има картека на съседното да, време. Да. Писат, се чуваш ли ги? Да, ти като ги убиеш, ти ми ги отброя, бай да е. Страхотно. Много неподготвени са дошли хората тук. С много малко оръдие. Ще ги белиш. Човек, ако сляза да ги обеля, наш път ще стане. Е, това се казва геноцид. Не ли? Напаят се, да. Мечтата за всеки арахнофоб. Добре. Готов ли си? Да. Мамка ми не мога да отида да ги беля. Тай. Йос. Значи шлак. Тя. Working together can we succeed. Do not. Добре. Матията един по един квест ли ще ми дадат? Не, ела тук ще видиш. Ето къде трябва да дадат повече вече. А, така ми харесва повече. Да, и два сгодпещуица в долината там на Далран. Прекрасно. Тос Фафадар Густав много се скрил навътре. Да, да. Не давайте долу да ги направим първо. Добре. Поразгледах за това, бе. За експейджа на новия. Не, не отиваш в... След 10 лева отиваш там в...
говори с хромито и си избираш кое експейжам. Да блъскаш. Да. Можеш ли да не са подред някакви странни избори да правиш? Ме, давай, ако искаш, може да на Dragonfly Sword нож, първия лео. На 10-ти ли? Нам първи на 10-ти. И да събирам и да трефим бата. Мощто взето. Забавляем се. Да. Не, гати спринтува, дървото е, брат, дървото голямо е. Има едно дудаш. Това нам лево, бе? 80 лева елита. Поредната вадеща очи зона. Това е мета стърпка, стои лелавото, не знам. Purple is cool. Да, ако искаш да ти си като очите. И мобовите и те са пърпъл, което е още по-як. Къде друга да ще видиш любови траятки? В сънищата ми. Това твърде грубо ли ползвача? Яйк. Добре в кошмарите. Така да го кажа. Hey. Какво е това? А има още квест, е това. То ти беше единия квест. О, боже. Това квеста са. Да. Трябва да събираш ни глупости от земята. И после трябва да ходиш да... Ancient Elven Masonry. Събрали ги се работи? Да. И пак бърза, бърза. Ами е отивай на другата купчина там. Мисъл на другата, другото петно. Да. Някакви колчета за домати. Е колчета, човек. Сини пути, бе. Камъни.
Не знам, обаче една ми хвърля копия тук, от другия край на картата е кът картичница. Хвърля ти око. Да, гърба, да, да, гърба да кутеш, куцей. И си откъде го таргет на таба. Май ще съм ре, брат. Какво направи ти, човек? Къде са на бута? Те, че Виктор ръхнал за като бъгливо умение. Кое му викат бъгливо умение? Виктор Ръш бъгливо умение. Убиш се един, убиш всички и се хилваш на пол. И ми е щито. Да, и са махаме от къде, че ми окапаха очите. Няма, страдай. Добре, стой там и си гледай в левалото. Нали иска ми само просто бях комбат. Еми, по-бава. Щом това ти е тръпката. Падна ми як нег за тебе, искаш ли? Къде? Ето ще го линкна даже. Тринци спирата. Но не 52 спират, даже стринт няма. Невероятно. Трябва да стигаш морала, духа. Да съм спиритуален. Да. Морал, морал, като дигнеш, почва да ги биш повече. Направихме ли час и половина? Няма търпение. Още малко. Така, като направим тези 3 долари, сме готови. Обаче, те са тегави, 3 са оби и по една кофоточка. Да. Въпреки, че ние вече час половина, дай да ги оставим за утре. Той си. Окей. Okay. Инки пари има така? Да бе, 5 инки пари има. Не бе, вътре в кампа бе. Би дори. Да видим, не съм сега. Томи, че Даларан не е тука. Бе, принципто е тая, бе. Ако има инки пари, той трябва да е... Те с палатки. Уш. Уш. Не има бати. Сигурен си, че не е. Ми... Кадол?
Еми, навирай се в някоя палатка и... И аз харесвам ета с тук. Добре, аз харесвам другото. Еми. Аре. Аре.